Здравейте, потребителите на Vbox 7, аз съм Spidey 316 и при мен ето този печага тук, на където съм се излегнал. Уии! Вижте му муцулата, вижте му устата. Така, правя този, извинете, малък странен лук, защото нямам коса. Ще да вземем нова прическа. Помните унази, вижте сега. Бакенбардите, казвах да хитре. Оставяме си бакенбарди, стойте. То няма много. Просто по-късно ми е по-добре. Ако махнете тая, ще бъде много по-добре. Ето без това. Ето така. Е направо перфектно. Така не е. Така, но за сега слагаме качулката, защото тук не е кой знае колко топло. И е доста студено. Така. Много от вас ме питаха какъв съм бил като малък. Сега ще ви кажа. Ето го първото ми мече. Малко е без уше. Ако махнем и другото, какво ще се случи? Така много по-красиво. А ние някак си... Така. Това е първото ми мече. Къде беше сега? Ето ги там лампите. Ще спра клипа за малко, защото имала голям темп. И... Давайте отново. Така, сега ще ви покажа първата ми книжка, която съм виждала някога. Ето е първата въдица. Първите 3 въдици. Влизаме. Ау! Тук няма. Тук няма нищо. Така, сега ще излезнем, ама не, няма да излезнем. Преди 5 седмици, горе-долу, снимах влог. Скоро ще снимаме Ice Bucket Challenge влог. Ice Bucket Challenge, Ice Bucket Challenge, Ice Bucket Challenge, Ice Bucket Challenge. Ice Bucket Challenge. Така. Ние снимахме Pepper Challenge, но за жалост нямах време да го кача и той някакси автоматично изчезна. Ето така, сега ръката ми изведнъж ще да изчезне и да остана без ръка. Така изглежда, че съм без ръка. Ето така някакси. Стой. Ето така изглежда, че съм без ръка. Аз съм без ръка, хора. Издадох се. Мисъл... Така изглежда, че... Как изглежда, че нямам пръст? Мисля, това се покрива някакси. Аз нямам пръст. Имам 4 пръста. Но защо ти? Питам още от сега Дидоди. Така, ако гледаш това Дидоди, искам да те питам дали може горе-долу към 10 ноември да ми поръчаш един Loot Crate и да го пратиш до България. Пиши в коментарите колко пари е най-малкия и пак ще го пратя направо в Екон и ще ги пратя до Дания. Така се разберем. 2 моля. 2 Loot Crate. Малки.
и ми кажи темата. Темата е най-важната. Добре. Значи от сега казвам благодаря на Геймплей БГ, че ми... Не помня как... Геймплей! Само сега казвам Геймплей за 30-те и 3 мисля, че бях епизода на Far Cry Primal. Просто ме пълнаха с душа, просто като ги гледам в един момент си мисля, защо и аз да не си имам. Фенове вече си я купих, скоро като се приберем в нашия красив вършет, ще снимам на Far Cry Primal, докато не свърши дата. Но първо ще си мина всичките мисии, защото знам, че него 33-ти епизод стана на... Не, бе, да не казвам за какво. И стана на нищо, защото той малко така не завърши кой знае колко мисии. Добре, това ми ще бъде за този клип. Благодаря, че гледахте и чао!